Вижте, в неравностойно положение сме. Вие ме познавате и знаете с кой говорите, аз не. Искам да ви благодаря за този кратък разговор и затворих телефона. Това беше първо. Той звъня, аз не дигнах. Тогава нямаше GSM, нямаше апарати с номератори и така нататък. Имаше дуплекс. Да, дуплекс, да могат да чуят, както имаше виц, говори бавно, ясно и отчетливо, за да могат да го запишат от службите какво говориш. Нали? Точно така си беше. Той сега е така. Да, на другия ден той ми звъни. Много ви моля, обадих се вчера, не бързите да ми затворите телефона. И започва. Ние трябва да се срещнем с вас. Аз ще ви обясня кой съм, но понеже ме познава голяма част от криминалния контингент, ще ви кажа какъв съм, когато еди какво си се видим. Аз казах, викам, вижте, днеска заминаваме за 10-дневно турне. И така разговори отбивам, може би някъде около 6-7. В един момент... То си е опасно, само да кажа на по-младите ни зрители тогава. Ти да отбиваш, хубаво, може да си много изобретателен, обаче то става опасно. В един момент започва да става опасно за твоята кариера, за твоята работа, за твоя живот. И за семейството Да. Така. Накрая се обади и каза, вижте, ние така не ще се видим, дайте по-добре да го съкратиме, за да мине. И аз казвам, добре, хайде, поне да видя с кого разговарям. До този момент въобще не ми казва нито име, нито кой е. 6-7 разговора. Къде да се срещнем? Вика, срещаме се в градинката срещу зона Б5, когато сега в момента е това парк Възраждане. Викам, защо точно там? Ами, познават ме много хора, като ви видят с мене, може някой да се досети за нещо. И аз викам, каква е тази работа толкова конспиративна, какво по толкова става? И мислих, да не би да ме пита дали познавам някой от разбойниците в махалата и така. То Джеймс Бонд положение. Направо и аз викам, добре, срещнахме се, добър ден, викам, аз съм Етиен Леви, той пак не ми казва. Аз и до сега не мога да си спомня дали ми е казал име. Явно много се е притеснявал да ти каже име. Сега, вижте, вика, един голям наш началник има много добро мнение, вика, за вас. Викам, как се казва вашия началник? Как се казва вашия началник? Той вика, няма сега да ви го кажа, в един по-късен етап ще ви кажа това нещо. И аз казвам, добре, кажете в какво мога аз да ви бъда полезен. Вие ме търсите за нещо. За какво става? За концерти ли? И така, аз още не мога да разбера. Той казва следното. Вижте сега. След като такъв голям наш началник има добро мнение за вас, ние имаме много добри и здрави другари комунисти. Но те вече остаряват и някъде може би си прокрадват някаква тяхна стара линия, че не трябва да се позволява на младите хора да се развиват, че така. Ние бихме искали вие да ни сътрудничите и където отивате на концерти, на изяви някъде, пътувания в чужбина и така нататък, ако видите, че някаква ситуация има където да се пречи, просто да се срещнем с вас и вие да ни информирате. Само че ще трябва, вика, за целта, ако се съгласите да подпишете един документ и ще го подпишете, само че няма да сте с вашето име, ще бъде измислено друго име. И ние ще се срещаме в различни места, където аз ви кажа, ако вие се съгласите. Тогава на мен ми просветна, че те искат да ме направят доносник. И аз казвам, извинете, вие искате аз да бъда доносник, така ли? Той казва, айде сега, дайте да не го наричаме така. А как да го наречем? Аз не познавам друга дума. Как си въобразявате вие, че ще отивам сред мои колеги на Златен Орфей, на Мелодия на годината, на снимки в телевизия, някъде на забавни предавания, аз ще се смея, ще хапваме заедно, ще си пиваме и ще следа някой да не би да е казал някакъв вид, в който някой много се е смял. Примерно госпожа Искра Ангелова много се е смяла и аз съм намерил, че под